Доброто с посветил нас малко след 7 сутринта. 1759 са новите случаи на COVID-19 в страната. За последното денонощие направените тестове са малко над 14 000. Така, за последното денонощие положителните проби се увеличават като процент почти до 13%. Излекуваните продължават да са повече от новите регистрирани случаи – 4100 души. Броят на починалите след осложнение на коронавирус обаче също е висок – 194 души. Хоспитализирани за последното денонощие са малко над 7600, като в интензивни отделения са 724 души. Почти 11 000 са поставените дози ваксини за последното денонощие, а с втора доза вече са близо 170 000 души. Още една ваксина започва да се прилага в България, тази на Янсен. Тя започва да се прилага в туристическия бранш и няма да има ограничение за поставянето и обясни главният държавен здравен инспектор доцент Ангел Кунчев. Ваксината на Модерна няма да се използва за момента от личните лекари, защото все още е в много малки количества, но ще бъде достъпна през месец май. В зелените коридори, планирани по празниците, ще предлагат ваксините на Pfizer и AstraZeneca. Ваксинационните центрове ще работят от 30 април до 9 май в общо 26 ваксинационни пункта в цялата страна. Часовете за ваксинация, запазени в електронната система, обаче няма да важат и трябва да се презапишат. В Индия предпазните маски вече трябва да се носят и в къщи. Здравните власти препоръчаха мярката в опит да овладеят разпространението на заразата. Вчера бяха регистрирани почти 353 000 нови случая. Болниците са препълнени и не приемат нови пациенти. Крематориумите работят денонощно. Заради недостига на лекарства и кислород в болниците, цените на медикаментите на черния пазар не спират да растат. Европейският парламент ще гласува днес окончателно споразумението между Европейския съюз и Великобритания за търговия и сътрудничество. Споразумението се прилага временно от 1 януари тази година, когато изтече преходния период след Брекзит. В края на миналата година евродепутатите поискаха повече време, за да могат да разгледат текста в парламентарните комисии преди окончателното гласуване. Споразумението засяга важни теми, като търговията с стоки и услуги, електронната търговия, интелектуалната собственост, обществените поръчки, въздухоплаването и автомобилния транспорт, енергетиката, рибарството, координацията на социалната сигурност, правоприлагането и съдебното сътрудничество. Започна страстната седмица, която отразява последните дни от земния живот на Исус Христос. С нея завършва и Великият пост. На Велики вторник Христос проповядва в храма, дава своите последни нравствени наставления и прави пророчества за съдбата на град Йерусалим. Служби ще има във всички храмове в страната, а те са отворени за вярващи при спазване на противоепидемичните мерки. Изисква се дистанция от метър и половина между миряните. Те трябва да носят и маски. Настъпва първата за годината суперлуна. В България, в районите, където няма облачност, небесното явление можеше да се наблюдава в 6 часа и 31 минути. В много страни по света заснеха внушителната луна. От нас я нарекоха розова, защото сега е сезона, в който цъфти американският розов флокс. Тази година ще има още една суперлуна. Тя ще бъде на 26 май. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Следващата емисия е точно в 8. Останете с утрешния блок и Христина Христова.